Вчера и днес нашата сговорна дружина се погрижи за освежаването на един от мостовете в Златоград. Моста, който води към историческата част на града ни. Истината ме задължава да кажа, че това е наше дело. Ние бяхме бояджиите, не професионалисти, разбира се, затова всеки, който открие някакви пропуски, моля ви, не ни седете. Взехме четки, боя и дойдохме в събота и в неделя и сега мостът е с вид, който е бил преди години, напълно освежен. Но да се върна към това, че истината ме задължава да кажа, че инициативата е на Нели Вълчева и на Красимир Кихайов. Нели ми сподели, че дълго време е коментирала с много хора желанието ѝ този мост да има по-свеж и нов вид. Едва в последствие тя споделя идеята си с Краси, който се обърна към нас. И така, за 2 дни с общи усилия ние успяхме да освежиме и парапета, и стойките за кашпите. Липсват само кашпите. Сега следващата задача е да се обърнем към общинска администрация и да видим къде са кашпите, защото дружината ни е подготвила и специален разсъд от многогодишни растения, които могат да издържат на всякакви условия, така че ще бъдем готови за деловите празници и с цветни кашпи и мостът да бъде във вида, в който сме свикнали да го виждаме. Когато става въпрос за подобни инициативи и за това, което Нели и Краси ни предложиха, на мен винаги ми идват думите "помогни си сам, за да ти помогне и Господ". Много е лесно да виждаш проблеми. Много е лесно и много удобно понякога дори да казваш "това не ми харесва". По-трудното и по-ценното е да намериш начин как това, което си забелязал като пропуск и като нещо, което не ти харесва в града, да го промениш. И то да го промениш със собствени средства, защото сега боята е закупена от Нели, с труд, който е положен в извънработно време. Тук всъщност има ли значение дали е работно или извънработно? Важното е, когато говорим за родният ни град и казваме колко го обичаме, и действията ни да водят в тази насока. Защото дарителството и желанието за доброволчество и добротворчество е характерно за българина, за златограчанина. Ние, докато боядисвахме парапета, получихме много поздравления, но особено ценно беше това, че до нас дойде, и то просълзена, наистина просълзена, дъщерята на Съби Кихайов. Един от мъжете, които преди много години, може би повече от 20 години, е бил заварчик и е направил този парапет. Тя, Минка, ни сподели, че баща ѝ дори е полагал и камъка на този мост. Така че ето, ние сме си такива. Ние обичаме да работим, ние обичаме да даряваме. Казвайки всичко това, се спомням и за едни думи на Еми Янева във Фейсбук. Тя с нейни приятелки почистват редовно площи в големият ни парк. Тя беше казала: "Не ме поздравявайте и не казвайте браво, включете се". Да, разбира се, всеки обича да му казват браво и благодаря, но наистина, ако сред вас има такива, които желаят да продължиме и да освежиме и останалите мостове в града ни, ние сме насреща. Ще го направиме. Разбира се, дали ще има инициатива или не, ние вече го започнахме, видяхме, че не е трудно, дори е приятно. Още един коментар ми се наби вчера в главата и в съзнанието. Туристка, която минавайки ни снима и казва: "Впечатлена съм от това, как се грижите за вашето градче". В първия момент си казах, тя омаловажава града, казвайки градче, но след това си помислих, жената го римува с красиво градче. Красив е Златоград и ние можем да го направим още по-красив. Искат се само ръце и много, много желание. И отново напомням, следващата събота благотворителният базар, който организираме в помощ на Вики, всички туристи ще бъдат посрещнати от този красив мост, а от нашите кулинарни изделия в етнографският комплекс.